как правилно да навием своите совалки. Ето какво представлява совалката и както знаете, двете совалки се навиват от двата края на конеца. Работим с четен брой совалки, за да можем да плетем ни трябват най-малко 4. Но от какво се състои совалката? Характерното за българските совалки е това покритие, което се казва пълтенце, което предпазва конеца от замърсяване. Совалката се състои от сърчице и пълтенце. Като сърчицето си има долна част, която е по-голяма, и горна част, която е по-малка, с пъпче се завършва тук накрая. Как правилно да навием совалката си? По принцип, когато работим, навиваме совалките, държим совалката с дясната си ръка. В лявата е конеца. Държим совалката с палец, показалец и среден пръст. И конеца минава между показалеца и палеца. Го държим в длънта си. Навиваме конеца от горната страна под пъпчицата малко. И когато навием да е закрепен под пъпчицата, пълтенцето също си има долна част, която е по-широка, и горна част, която е към пъпчицата и е по-тясна. Обръщаме пълтенцето с тясната част и промушваме сърчицето през пълтенцето. Развиваме навития конец, вадим сърчицето и пълтенцето остава навито остава промушено през конеца. И сега идва самото навиване на совалката. Обръщаме я с широката долната част да бъде нагоре. Пак хващаме с 3 пръста в дясната ръка, конеца в лявата ръка. Самата българска совалка много напомня на бабиното вретено. И самия процес на навиване на конеца напомня на преденето. Захващаме кончето малко и започваме да навиваме. Като навием малко, с дясната ръка правим въртеливи движения и винаги посоката на въртене е към нас. Вижте как придържам тук с показалеца. И така започвам да навивам конеца, като винаги, когато навиваме в основата, където е по-дебелата част, навиваме повече конец, а горе имаме по-малко. Когато сме решили, че достатъчно конец сме навили на совалката, обръщаме я обратно. С палеца и показалеца правим една примка и мушкаме совалката вътре в нея. И тази примчица закрепваме горе на горната част. И така, ето сега смъквам пълтенцето и е готово. Отрязвам си конец, колкото ми е необходим, за да навия и на другата совалка. Отново изваждам, поставям пълтенцето настрани и навивам в горната част на конеца. Навивам конеца в горната част на совалката. Хващам пълтенцето с тясната част, промушвам сърчицето, развивам конеца и вадя совалката. Вадя сърчицето. След това хващам конеца, държа
в дясната си ръка, обърната вече нагоре с долната част. И започвам да навивам. Посоката на въртение на конеца е винаги към нас. Самото навиване на совалките е изключително приятно. Виждате ли как хубаво звънят? И ето, двойката совалки е готова за работа. И в зависимост от схемата определяме колко двойки совалки ще са ни необходими, за да започнем работа. До скоро!